Добре дошли! Краставици, 10 изненадващи факта, които не сте знаели. Мислите, че краставиците са скучни? Помислете отново. Този скромен зелен зеленчук крие някои наистина странни тайни. Ето 10 факта за краставиците, които определено не сте учили в училище. Краставиците технически са плод. Точно така, те може да се добавят в салати като зеленчуци, но от ботанична гледна точка краставиците са плодове, защото се развиват от цвета на растението и съдържат семена. Точно като доматите и тиквите. Те могат да достигнат до 60 см дължина. Докато краставиците от магазина за хранителни стоки обикновено са около 1,5-2-3 см, някои сортове, като арменската краставица, могат да растат над 60 см дължина. Една краставица дори държи световния рекорд на Гинес с над 90 см. Кожата на краставицата съдържа силициев диоксид, чудесен за вашата кожа. Смята се, че силициевият диоксид в кожата на краставицата подобрява еластичността и хидратацията на кожата. Това е една от причините, поради които резените краставица са основен продукт за спа ден за подпухнали очи. Древните римляни са използвали краставицата за лекарство. Според сведенията, римският император Тиберий е ял краставици всеки ден, и те са били използвани за лечение на всичко, от лошо зрение до ухапвания от скорпиони. Краставиците са 95% вода. Това е повече от динята. Това ги прави отлична хидратираща закуска, особено в горещите дни. Краставиците растат наистина бързо. Краставиците могат да растат до 2,5 см на ден при оптимални условия. Краставиците се защитават с горчив химикал. Кукурбитацинът, естествено горчиво съединение, помага на краставиците да се борят с вредителите. Но в големи количества може да направи вкус на краставиците ужасен, или дори да причини стомашно разстройство при хората. Краставиците за салата и тези за тършия не са един и същи вид. Тези за туршия са различен сорт, те са по-къси, по-неравни и имат по-тънки кожи, които абсорбират по-добре саламурата. Така че не всички краставици са създадени еднакви, когато става въпрос за туршии. Краставиците могат да комуникират с близките растения. Чрез подземни гъбични мрежи, да, като растителния Wi-Fi, краставиците могат да сигнализират за бедствие на близките растения, предупреждавайки ги за атаки от вредители. Краставици са били отглеждани в космоса. НАСА включи краставици в експерименти на Международната космическа станция, за да проучи как растенията растат в микрогравитация. Оказва се, че се справят отлично, космически туршии, някой. Така че следващия път, когато захапете краставица, не забравяйте, вие не ядете просто хрупкава салата. Вие държите ботанически плод, древно лекарство, самозащитаваща се хидратираща бомба и космически пътешественик. Текст на екрана. Харесайте, абонирайте се и натиснете камбанката за още изненадващи факти за храната.